Търсиш електрически велосипед. Купи изгодно от Германия. Това видео е за всички, които обичат да се движат еко на две гуми, а именно велосипедите. Без значение дали е електрически или не, сега ще ви покажем как да откриете изгодно вашия велосипед от Германия. Можете да търсите електрически велосипеди както в Kleinanzeigen, така и в Идеало. По този начин ще може да филтрирате най-добрата оферта за вас. Можете обстойно да разгледате всичко, което се предлага, да си изберете най-добрия велосипед и ние ще ви го доставим. Тъй като велосипедите са обемисти пратки, повечето частни продавачи не желаят да ги изпращат с куриери. Тук идва и нашата услуга вземане от адрес в Германия. Като тук ние се ангажираме да вземем и опаковаме велосипеда от адреса на продавача. Ако велосипедът е нов, в повечето случаи продавача предлага доставка с куриер в Германия. След като колелото е доставено в складаните под БГ, оттам нататък вече знаете каква е процедурата, а ако не сте запознати, може да изгледате първото ни видео. В случай, че не можете сами да направите поръчката, ние ще ви съдействаме с нашата услуга асистирано пазаруване. Оставаме на разположение за вашите въпроси и коментари.